Добро утро! Добро утро! Приготвили сме като едни типични 4 домакини. Вече сме приготвили кухнята за активна готварска дейност. Гери, аз може би трябва да ти се извиня, че още с откриването на предаването ти доведох нашата гостенка, но тя е първо нетърпелива, второ е много интересна и според мен си заслужава още с началото да ти я представя и да започнем да готвим вкусните неща. Разбрах, че е нетърпелива в момента, в който каза не съм спала. И беше 40 минути преди всички загрим. Здравей! Здравей! Сега още веднъж. Здравей! Здравей! Добре дошла! Сега е момента да ви кажа, че всъщност това е Рада Тотева. Тя е солист в Националната опера и балет. С нея се запознах преди вече 2 години, когато за първи път бях в операта с представлението Лили вълшебното бисерче на Анри Кулев. И сега всъщност с нея играем. Когато за първи път участва в операта ли? Да. Защото викаш бях, не че си била като зрител. Бях от другата страна, от страната на сцената, не като зрител, да. И всъщност сега играхме заедно в Шрек и така преживяхме доста неща, но мисля, че е по-интересно тя да разкаже. Огърлица с нощи беше последния от поредицата спектакли за февруари месец на Шрек. И аз реших и днес, така, като един отзвук, да остана с този любим подарък от наша колежка Аделина Томова, която на всички подари по едно такова колие. Ама на всеки ли подари това, което е играл, но ти със сигурност не си играла Шрек? Въпреки, че може. Освен певица, артист и между другото... Не, чакам за всички да има. Тя много хубаво и готви. И напоследък започна да готви, да си прави хлябове. И аз всъщност се замислих, че това е много интересно, защото майка на 3 деца. Да, на 3 момичета. Колко са големи? Едното е на 20, другото е на 14, само да не ги объркам, и третото е на 5. 5, 14 и 20. Да. Доста големи амплитуди. Да, това сигурно е тайната на това да изглеждаш така добре, защото правиш периодичен рефреш на кръвта, нали така се казва? Значи, тайната да имаш няколко деца през голям период от време, в смисъл хубавото на това е, че следващото вече е пораснало и започва да гледа новото. И така, многото деца не са толкова трудни. Нямаш никакъв проблем, не са трудни за гледане. Да, много ми помагат. Помагат да проходи, помагат да поговори. Ти между другото си ни изпратила снимки на твоите деца. Да. Не знам дали колегите са готови. Можем след малко да покажем и да ни разкажеш и за тях. Всъщност, те са доста различни, децата. Като характер ли? Да. Най-голямата, Виктория. Тя е тинейджърка. Тя е вече млада дама, на 20 години. Тя в момента учи българска филология. Винаги се занимавала с спорт. Това най-много я е влечало в детството. И тя така остана в страни от сценичните изяви. Благодаря ти, Сандра. И аз благодаря. И на теб ти приготвих, не знам дали пиеш, но ние обичаме в студиото. Да, знам, че е полезно и ще го изпия. Така. И средната дъщеря, Александра... Чакай първо да кажем какъв спорт. Значи тя тренираше таеквондо, има медали. Значи тя сериозно се е занимавала с спорта, беше не много просто добра така между пловкиня. Но в момента спорта ѝ е като хоби, както и на мен. Аз също... Сега това го едете, това е най-малкото. Това е Мария, която тя отрасна в операта, наистина от бебе с мене в операта. И съм много благодарна на Юлия Кръстева, която е режисьорка на детските спектакли в операта, където аз най-много участвам. И тя участва там ли? Включи Мария и Александра, средната ми дъщеря. И фактически ние, ето я средната ми дъщеря, ние играем заедно, което за мен е голямо щастие. Ти играеш с двечките в един спектакъл? Да, случва се и това нещо. Че хубаво. Една от най-големите ми мечти е да играя с баща ми на една сцена. Ще се случи. Сега това си ти, нали? Това съм аз в една
в един проект на Националния музикален театър, където играех с баща ти. Да, знам. Котките. Режисьор беше професор Светозар Донев и това е един от щастливите ми мигове на сцената. Това също е щастлив миг на сцената, нищо, че е така драматично се самоубивам. Това е един моноспектакъл, който играх в Сърбия. Човешкия глас на Поленк, по музика на Поленк и пиеса на Кокто. На какъв език го изпълнявате? На френски. Един 50-минутен спектакъл, сам си на сцената. Как се възприеха сръбската публика? Ами там имах няколко пъти ме викаха да изпълнявам този спектакъл. Тук съм баба Яга. Хич не личи, ама. Като не мога да литна с метлата, се опитвам да направя други Циганско колело ли правиш? Акробатики, да. Ма това в детските години ли си го правиш? Не, това сега. Сега правиш циганско колело? Сега в Шрек прави стойка на глава на сцената. Не можеш какъв да човек си ти, бе? Това е Александра в нашите небезизвестен концерт за бебоци, който вече... Да, уроци за бебоци. Да, това... Всеки петък, събота и неделя има тези спектакли. Има ли ги все още? Разбира се. Разкажи ми за този концерт. Той е много вече деца са го гледали. Концерт за бебоци? Да. Там искам да ви кажа, че освен бебета, по няколко седмици идват, ето да Виктория. Нека после ще разкажеш за всяко едно. Нека да минем по снимките първо. Така, това е Виктория, най-голямата ми дъщеря, с нейния треньор Стамен Захариев. Изключително голям професионалист в сферата на тайквондото. Тук нахъсва Виктория за пореден рунд битка на И тя се е справила на татами, мисля, че така се казваше, да. Ето, тук сме с моята колежка Анна Вутова и дъщеря ми Александра на спектаклите ни, които пък правим през лятото на откритата сцена в парка на Военната академия. Тук сме току-що качили с мъжа на моето сърце, Йордан Йорданов, Връх Ботев с колелета. Ходихме до Връх Ботев. Беше трудно. Ти си екстремна личност, това разбирам. Да, после ще разцъкаме това. Тук се прави същото, което ще правим и тук, сигурно. Аз вече тръпна в очакване да започнем да правим хляба. Дъщеря ми Мария, тъй като тя по стечение на обстоятелствата, тя е много малка и тя непрекъснато е с мен. И аз я включвам в нашите занимания в кухнята, които са и много възпитателни. Това вие ли сте го правили? Да, това е торта за рожден ден на... Не помня на кого, на може да Искаме торта! Тя отнема повече време. Това с палачинки ли? Не, това са блато. Как реагират децата? Какво е усещането? Тоест, те още ли се казват уроци за бебоци, а не концерти за бебоци? Концерт за бебоци никога не са се казвали уроци за бебоци. Така беше кампанията преди 4 години, когато Карталов си говорихме с него. Аз работех в Министерство на културата и той каза, ела да видиш нашите уроци за бебоци, как протичат. Това са наистина уроци за бебоци. Те са в една зала, нали така? Да. Долу има постелки, на които децата отиват с майките си и са много малки, дори току-що проходили деца има сред тях. Има и деца, които са, наистина ви казвам, на по 10-15 дни деца идват. Да, те са с майките. С кошчетата си. Там не се влиза с обувки. Чисто е, там изобщо пък да внесеш храна може да се внесе, примерно за бебето, мляко или... Въпреки, че има майки, които кърмят пред нас децата си, без никакъв срам и свян, докато ние пеем срещу тях. Ако не усещаш като голяма отговорност да имаш спектакъл пред толкова малки деца? Усещам го, но сега ще ви споделя нещо, което никога не съм споделяла. Когато аз вляза в залата с всичките тези бебета и дечица, аз наистина си казвам, сега ще си представя, че всички тези деца са мои и ще им пея. Ах, че хубаво! И децата наистина са изключително сърдечни. Винаги, когато се подходи към тях... Децата, това са бебета.
Нали, те има и по-големи. Да, има такива, Вие сте си в костюми, нали? Да, няма място за оркестър и такива неща. Не, има оркестър. Значи има пиано, цигулка, флейта и барабан. Които вие стоите отпред, те са насядали долу. Те са зад нас. И обсъждате да, ние инструментите. запознаваме, защото все пак там има и по-големи дечица и запознаваме децата и с музикалните инструменти. Винаги има някаква песничка от класическия репертуар. Примерно изпълняват инструментално някакво произведение на Шуберт. Всичко това е в много кратък вариант. Или ние изпълняваме песен от Моцарт. Много ми е странно това, че те са много мънички. Не е ли много шумно? Някак си, не е ли... Те реагират по различен начин. Повечето идват при нас и започват да танцуват с нас. Други пищат, но ние го възприемаме като ария. Все пак сме в операта. Но госпожа Кръстева така е вплела емоцията на децата с емоцията на музиката, че наистина се получава един цялостен спектакъл, който е интерактивен. Децата също участват, те също пеят песните. Има деца, които са абонирани и те знаят програмата наизуст. Те знаят коя песен следва, знаят отговорите на нашите гатанки, дали било музикални или много хубаво. други. Но ти играеш и в спектакли за възрастни. Примерно, мен много интересно ми стана с този спектакъл в Сърбия, който се изиграла. Как стигна до там? Как проекта отиде? Тук дойде една импресарка, която също е и оперна певица, финландка, Катрин Хаатая. И тя правише един фестивал оперен в Евксиноград. Добре. И с нея поставихме Човешкия глас като начало, където титуляр тогава в спектакъла на Човешкия глас беше Дарина Такова. Аз играх във втората вечер на този фестивал. След това Катрин Хатая ме покани да направя Жулиета в Ромео и Жулиета и с нея направихме и това оперно заглавие. И след това тя ме покани, тя се премести да живее в Сърбия със семейството си и тя ме покани и там да направим, освен Човешкия глас, който го изнесох, може би 3 пъти ходих заради това заглавие, с режисьор Тим Хопкинс. Той е английски режисьор, режисирал в цял свят, включително и в Ковент Гарден операта. Изключителен човек. Много неща получих от него, чисто професионално. След това направихме една барокова опера, Пимпиноне. Добре, значи сега ще продължим да говорим за това, за спектаклите, в които играеш. Ще ни разкажеш още малко и за твоята средна дъщеря и за малката, защото за тях нищо не разбрахме. Да. И също какво става с голямата. Тя е на 20 и каза, че учи... Какво учи? Българска филология. Българска филология. Да, защо пък точно на това се насочила. Но нека първо да видим какво ще ни изготви, защото сме извадили продуктите. Да, и аз така усещам една жега от фурната. Фурната включена. Искам само да забележите, момичета, 2 книги. Готварски. И да, според мен това не са прости тетрадки, а наистина са магии. Коя искаш да ти дам? Сега, и двете ми ги дай. Значи, това е едно от хобитата ми, да готвя. Не знам защо така полудях и се запалих. Кога започна да готвиш така сериозно? Това започна... Аз винаги съм искала да мога да меся хляб. И много странно, не знам сега, почти мистично се получи. Майка ми правише много хубав домашен хляб. И... Не ми казвай, че тия двете тетрадки са само за хляб. Не са само за хляб. Добре. Хляб и хлебни разновидности. Аз се опитвах, докато майка ми беше жива, да правя хляб и се не се получаваше и викаха, не мога това да го правя, не мога това да го правя, но интересното стана, че в момента, в който майка ми почина, Бог да я прости, това все едно дойде в ръцете ми. Не знам как се случи. Не знам. Нямам обяснение. И започнах да го развивам.
Докато се стигна до там, че аз може би от 5 години в къщи хляб не се е купувал. Не купуваш, само правиш? Не. Ще ни покажеш ли как изглежда една такава тетрадка? Сега. Поне една страница. И аз реших следното. Това не са случайни тетрадки. Аз вкъщи имам и още една, но нея не я донесох. Вече много ми тежеше. Аз реших, вместо да събирам рецептите на хвърчащи, листчета и така нататък, целенасочено, всички рецепти, които ми харесат и за мен си струват да бъдат записани и направени, аз да ги запиша с моя личен почерк, какъвто и да е той, в едни така подкрепени с дебели подвързии тетрадки, за да може моите 3 дъщери един ден, като отида на небето, това да остане за тях и то да бъде с моя почерк. Ябълковия пай на мама, дай да видим как го е правил. Да, просто искам това да бъде и с моя почерк. Не само продуктите и точно как се прави, да. Ами всичко подробно. Всичко подробно. С грамажи, с целия процес на работа. си ги описала. Прави се в малки купички, разсипва се с черпак. Всичкото това е подробно. Да, за да може един начинаеш да се объркаш. Да. Ето на Марта Стюарт отвори. Да. Добре, нека да направим едно прекъсване за реклама, след което ще опишем и всички продукти, които ще използваме за тази рецепта. Какво ще правим? Какво ще правим днес? Днес ще направя един бърз хляб. Това е древен ирландски хляб от края на 18 век, когато фактически се открила и содата от френски химик. Така, значи ще направим един хляб и? Хляб и френски палачинки. Сега ще изготвим един вкусен ирландски хляб. Бърз. Много е важно да знаете, че е бърз. Много съм впечатлена, че ще е със сода. Със сода. Защото аз предпочитам содените хлябове и така. Содени питки. Да, не случайно. Освен, че той става много бързо, това, на което искам да наблегна е следното. Когато дойде Коледа, бъдни вечер, и всички се впускат да правят соден хляб. Да. И се започва, моя стана много твърд, бързо го яще, че ще се втвърди и така нататък. За содения хляб е много важно да не се меси и да се смесят съставките в една определена последователност и няма... И да не се бърка с миксер, защото излизат тънкълчетата и заминава. Не само това. Много важно е първо, ако много се меси или бърка, самия глутен започва да стяга и хляба става на камък. И няма смисъл от содата. Тя не може и да работи. Да. И този хляб сега аз ще го направя по точната класическата рецепта. Отваряй да четем. Отваряме, да. И ни кажи какво да правим. Е на световно известния пекар Пол Холивуд. Така, значи, в тази купа има 250 грама бяло брашно и 250 грама пълнозърнесто. Към тези сухи съставки прибавяме една чайна лъжица сол. Чакай сега, тук имаш само брашно. Нищо. 2 вида по 250. 2 вида. Нали ти викаш сухите съставки са това? Да. По 250, едното е пълнозърнесто, другото е бяло. Така, прибавяме една чайна лъжица. Забелязвам, че работиш с верните мерки. Защото много готвачки, поне аз от моите приятелки, мерим с чайна лъжичка, ама наша чайна лъжичка. Такава, каквато имаш. Да, реално. Да. А то чайна лъжица с сол и една чайна лъжица. Това е чайната лъжица, това е супена. Значи, добре, че подхванах темата. Да. Много често не си купуваме тези мерилки и когато напишат в някоя, примерно, американска рецепта, a cup, те го казват, ние го превеждаме като купа или чаша, а то реално при тях е точна мярка и то е, мисля, че са 360 и нещо грама. Не съм сигурна точно. Може и да са 250. Аз искам да кажа, че тук пише къп. Това е содата. Това е сода. Да, чайна лъжица сода. Всичкото това слага... 260 грама. 250. 250, и аз така го знам. Да. Така, ето и чайна лъжица сода. Това са сухите съставки. В сухите съставки
Сега тук ние можем да развихлим нашата фантазия. Добавяме 420 мл мътеница. Може да се направи мътеница, ако човек няма, като налее 210 мл прясно мляко и вътре сложи супена лъжица лимон. И това е мътеница. Това може да се... Сега ще ви кажа защо. Но, тук сега при сухите съставки, аз много обичам вкуса на ким. И затова сега ким в този... Или кимион? Ким. Това е ким. Тук мога да добавя и тези маслини. Дай да ги нарежем, ако искаш. Които могат да се нарежат на не много ситно. Нека да се усещат. На кръгчета ли искаш? Ще добавим маслините и след това мътеницата, която аз направих. Кажи, как я направи тази мътеница сега? Това са 240 мл прясно мляко с 2 супени лъжици лимон. Добре. И тя вече се е сгъстила. Не още. Момичета, искам само да ви прочита как го е написала. Мога да сложа сирене, бекон, каквото ми хрумне. Мога. Тя си го пише за себе си. Мога да го направя изцяло с бяло брашно. Много важно е да не меся хляба с цялата си тежест и грубо. Ето това, което тя каза. Как си е отбелязала лични неща, които точно тя да си ги запомни и да... Аз искам да ти кажа, че за последно достатъчно правиш аз. Да, то не трябва да се бърка много. Да ви кажа, че един мой приятел ми се обади една сутрин и ми каза, гледах ви и си направих тези кексчета и беше много доволен. Гледаме повторението. Да, гледаме повторението и беше много впечатлен. Да, всички предавания, които са свързани с готвене, са много полезни за всички хора. И това ми харесва, че ти правиш бърза питка. Което в днешното ни забързано ежедневие видя как реагира Гери на това 3 дни да чакаш квас да се направи. Първо, тук трябва да си разчистим малко. Това трябва ли ни по принцип? Ще ни трябва ли? Ами, може би за после. Може би за после. Какво искаш друго да сложим? Това ще ти трябва ли? Една лъжица. Това ще ми трябва после за палачинки. Добре. Така, сега, понеже работим с сода, т.е. това е бърз набухвател, вече трябва да действаме бързо. Тоест, оформяме хляба на 2/3, правя му един разрез и го слагаме да се пече и той за 20 минути. Фурната е загрята на 200. Това е много важно. Фурната да бъде предварително загрята на 200 градуса. Добре. Почваме. Значи, само пак да кажем, 250 грама бяло брашно, 250 грама пълнозърнесто, малко ким, защото обичаш този вкус, малко сода, лъжичка. Сол и сода. Чайна лъжица сол, чайна лъжица сода. Специалните маслини, нарязани от Гери. Да, и 420 мл течност. Тази течност може да бъде дори останала от снощи бира. Не. Да. И ако искате хляба да е постен, т.е. да няма мляко, спокойно може да се направи с вода, с газирана вода, с бира и с... Леко поизветряла от снощи. Да. Много съм съгласна. Да, защото иначе се изхвърля. Значи хляба е толкова полезен, бирата е толкова полезна за правене на хляб, че който хвърля бира, грехота. Искаш да сложим къде ще печем ли? Не. Аз си донесох от къщи... Но тук като че ли има кисело мляко? Не, това е мътеницата. Това е прясно мляко с лимон. И той става така? Това се обърква. Но защо стана така, като набуци, като... Защото лимона е пресяко, предполагам, прясното мляко. Да, то го сгъстява. Киселината сгъстява. Тук ли го направи? Да, 10 минути може да пусти. Има ли нещо специално в самото месене или не трябва да... Не, ето така се бърка и се гледа консистенцията. Тя не трябва да бъде... Много ми е удобно сега тук да си измеса питата. Тя трябва да е почти ето такава каша. Виждате ли? Да, никак не ми прилича така, на хляб. Ако искате долната коричка на хляба да бъде хрупкава, Искате, обаче аз не се сетих да донеса, може да се сложи ето така. Това е хартията за печене, на която ще печем хляба. Тя може да бъде наръсена с гриз. Има ли гриз? Сега ще проверя. Може и с царевично брашно. Обсъдете вие нещо, аз ще погледна. Между другото ти сложи в тази предварително загрята фурна едно огромно кръгло тежко нещо. Да, това е плоча. Тип сач ли? Сач е нещо, в което можеш да пъхнеш. Това е плоча, нали? Ето го. Ама чакай сега, това е гореща работа. Ще се залепят ръкавиците. Ръкавиците ти.
Това е... чиста плоча си е. Да, това е плоча за печене. Аз много съм употребявала, затова е в такъв вид. Тук е момента да се споделя, че... И само да кажа, че е нагласила на фурната тази плоча да се сложи не по средата, а съвсем отдолу. Да, в случая... Да. Добре. Може. Може цял ръбче. Не. Ще стане много хавайска. Много хавайски и ирландски хляб ще се получи. Слагаме ли малко мазнина или не? Не. Само ръсим? Не. Добре. Не ръсим, може. А мазнинка тук слагаме ли? Или въобще никаква? Не. Това е автентичният вариант. Може и... така да ти не... Да. Малко се... Стига. Ето така. Значи, ако искаме да ни е хубаво... Сега, този хляб... Малко ще си взема така, за да не ми лепне на пръстите. Малко брашно ще взема. Този хляб не се меси. Той ето така се поставя. И единственото нещо, което ще направя с него... Искаш ли да ти дам плочата? Е да го... Не, още не. Е да го оформя. И продължаваш да бързаш, нали? Да го потупам. Да го погаля. Миличкия. И братята ирландци, когато са започнали да правят този хляб с сода, те са помислили, че той така като се надува, това е нещо дяволско. И те са започнали да му правят един разрез, който разрез, сега ще го намажа малко с кисело мляко, защо не, който разрез... Защо не? Дай да. Да. Са казвали, че изгонват дявола от хляба. А те фактически така му дават и посока на печене. Да, на къде да се надува. Ето, може да го поръсим сега с тези ръжени... ръжени. Да. Ръжени ядки. Още искаш ли? Още малко. А киселото мляко, защо? Какво искаш да ти дам? Да си махна ръкавиците. Да. Ето го кошчето. И сега не си взех аз шпатулата. Се прави ето един такъв разрез. Така. Много странно, че не го замесва дълго. Не, в никакъв случай. Ти седно изобщо не... И си запазете парче и за утре, ако не го изядете, и ще видите, че този хляб утре ще е дори още по-мек от сега веднага. Този хляб може да се направи във форми за мъфини, във форма за кекс. Може да се направи, аз го правя и като малки питки. Може ли в метална форма за кекс? Може, да. Може. И той приема формата на кекса, надува се. Да ти дам плочата? Не, аз ще го пренеса и така. Искаш ли помощ? Да. Ето. Исках малко да го покажем само какво се е получило. Няма да може да се види, защото може и сега да не е няма да може така в най-хубавия си. Само не го показвайте много така да не се изхлъзва, ама да видят хората, че не пускам. Ето го. Ето го. Ето го хляба. Добре. Царевичното брашно отдолу. Може и отгоре да се поръчи с царевично брашно и ще стане жълт. Айде. Това са идеи, които идват в въздуха. Супер! Айде на добър час да моем хляба. Айде. И колко време сега чакаме? Я да им попиша в дебелата книга. 200 градуса, 30 минути. Добре. Сега, ние през това време можем да започнем да правим палачинките или да направим едно прекъсване за реклама? Тези палачинки съм ги записала. Аз никога не съм ги правила. И сега, защо пък да не ги направим в ефир? Искам само да те попитам. Някога правила ли си така? Какво да сготвя днес? Да. Пакета на латински означава ходеща пръчка. Един от хората, които запали любовта ми към храната, към готвенето, това е моята баба, чието име нося и аз, Рада. Тази жена е от едно село край Мелник, е родена и ми е разказвала, и слава Богу, че ми е разказвала как са си приготвяли абсолютно всичко сами. Кус-кус са си правили сами. Олиото, маслото. Баба ми живя до 95 години и един от
една от причините за това е, че тя се е хранила с изключителна храна, на която ние в днешно време казваме био, а колко е био не знам. Така, ние с Рада продължаваме да готвим сега палачинки. Нещо специално за тия палачинки има ли? Ами това са френски палачинки. Каква е разликата с българските съвсем палачинки? нова рецепта. Те се правят с една специална портокалова заливка, за която се надявам да ни стигне времето. След като са готови, да, ги заливаме. след като са готови. Ми трябва да я направим, защото това ще ги прясно мляко ще ми трябва. Тук е отзад. Така. Защо се спря на тази рецепта? Ами много ми хареса, защото палачинките стават копринени. И според мен това се дължи на това, че се правят с 1/3 чаша прясно мляко и 1/3 чаша вода. Това мога да го изключите. Чиста студена вода. Да. Ето една чаша така. Ти от колко години работиш в операта? Ами от 2013 започнах да играя спектакли в операта. Как Тоест играеш, пееш? Да. Какво си завършила? Оперно пеене. Къде? В Нов български университет. Учила съм при... Затова съм много благодарна на съдбата. Учила съм при много добри учители. Първият ми учител е професор Лиляна Жабленска. Това е учител и на Гена Димитрова, и на Калуди Калудов. Да, това му е достатъчно. Колко месо разтопихме? 2 супени лъжици. Добре. Нека се охлажда. Добре. След това съм учила при Юлия Винер оперно пеене, при маестро Михаил Ангелов. Ти докато разказваш, аз може да ме организираш какво да правя. При маестро Михаил Ангелов, при Дарина Такова. И моите първи стъпки на сцена бяха в Великотърновската оперета. Там получих своите първи уроци. Това място никога няма да го забравя и никога няма да спра да съм благодарна на абсолютно всички хора, с които съм работила и колеги там, защото те ми дадоха занаята, те ми дадоха началните стъпки, които са много важни и ме насочиха на какво да мисля, на къде да вървя и как да се развивам. Да загреем ли, само докато разказваш, да загреем ли котлона? Той бързо загрява, така че още е рано. Да добавим... Така, сухите са половин чайна чаша. Вода не сме сложили. Вода сложих. Вода. И добре, маслото. Просто да виждам как ще таковаш. При едно непрекъснато бъркане. И там прекарах почти 10 години, първите 10 години от моята творческа кариера мина в този театър. И един прекрасен съдбовен ден в този театър дойде да режисира маестро Пламен Карталов, където той постави там операта на Штраус "Цигански барон". И аз съм изключително благодарна на този човек, защото това е един голям творец и търсещ режисьор. Той ме видя как работя и каза, че ще би искал да работим заедно в Софийската опера. И ти каза, Рада, ти ще работиш в Софийската опера. Да, точно така каза. Ние с теб ще работим заедно, което за мен беше от голямо значение, защото аз живея в София, семейството ми е в София, а 10 години работя на 250 км. Бавно го добавяме? Да. Рада, кажи какво сложихме. Значи, в купата разбивам 2 яйца, 1/3 чайна чаша мляко, 1/3 чайна чаша вода и 2 супени лъжици разтопено масло. От Сандра. От Сандра. Така, слагаме... Сухите съставки са половин чайна чаша брашно и щипка сол. И сега ще видим каква течност сол сложихме. Сложих, да. Сложихме сол да не сме. И брашното. И според сол да не ни трябва. И според колко гъсто е станало, искаш ли аз да го добъркам? Ще преценим дали ще добавяме вода или още малко брашно, нали? Да. А каква трябва да е консистенцията? И така по-редичка трябва да е. По-редичка от това, което ни се получава сега ли? Сега ще видим, като се разбърка. Сега, ако се получават такива бучки, най-лесно е да се мине през цетка тази смес, но... А не да пусне миксера, да речем. Не, няма нужда от миксер. Да темата за
Аз вече се притеснявам да кажа тази дума. Можем да добавим тук и квас, преди малко. Да, може да се добави, но не във френските палачинки. Но защо? Какво ще може да добавим? Тоест не може да добавим. Защото разваляме рецептата, ще станат други палачинки, но какво ще направи той? Добавяме го вместо на бухвател? Да, допълнителен фермент. Това прави всеки продукт по-въздушен, по-пухкав. И това, което е най-важно за хлябът с квас е, че той не мухлясва. Той може да изсъхне, но той няма да мухляса. Да, може да слагаме ли мазнинка? Да. На колко да... Да бъде по-силно. Това е на Рада, ти си донесла тук твоя уред. Това да се чувствам като у дома си, тук си взех разни. И все пак ти... и по историята, връщаш се в София и започваш да работиш в операта. Да, и аз съм наистина един изключително щастлив човек, защото работя на прекрасно място с прекрасни колеги, на 5 минути от къщи. Играя с 2 от децата си на сцена и те са около мен и научават и растат заедно с всички хубави хора в те трите, значи едната голямата разбрахме, че се увлича от спорта, сега учи българска филология. Да. Другите две с какви наклонности са от това, което ти виждаш като майка? Дъщеря, много е хубава сместа. Не, хубава е сместа. Средната ми дъщеря учи пиано в музикалното училище, но напоследък, когато се прибирам в къщи, чувам по стълбите, че тя пее. Пее арии и усещам как много и се пее, въпреки че сериозно свири момичето. За сега тя е все пак на 14 години, още не бива да упражнява гласа си. Твърде рано е. Да, твърде рано е, но също така участва, е член и на детския хор, който е към операта. Той се води от Таня Лазарова и във всички оперни заглавия, където има детски хор, плюс балетно заглавие Лешник от Рушачката, всяка година дечицата от този хор пеят и взимат участие в балетния спектакъл, плюс спектакъл на Турандот. Деца. Да. И трите. Сега чакаме да се загрее тигана и започваме да слагаме палачинките вече. Чакаме, трябва ли да чакаме още? Още нека се загрее. За тази смес още нещо трябва ли да направим? Сосът за тези палачинки. В дълбок тиган разтопявам 2 супени лъжици масло, 3 супени лъжици захар, добавям 1/3 чайна чаша портокалов сок плюс кората. Добавям ликьор, може да се фламбира. Което аз не съм правила, но защо пък да не опитам? Не, няма да фламбирам. Освен това, тази смес, така като я гледам, за колко палачинки е според вас? Тази доза, която не е голяма доза. Да. Ако ги направим по-малки, може и... може би тиган е малко по-голям. Да. Слагаш ли? Почваш вече да правиш ли? Почвам. Защо казват винаги, че първата не е ставала? Това не е законно, не знам защо. Аз съм повечето пъти. Проучила съм специалните неща и как се правят най-добре палачинки. Оказва се, че температурата на тигана е едно от най-важните неща. Да, между другото. И трябва да загрее добре. Трябва и да е намазан добре. А за соса трябва да разтопим маслото. Ако искаш, сега след малко ще разтопим. Нека да видим, имаме едни видеа, които си изпратила. Нека да ги покажем на зрителите, видеокадрите и ще ги обсъдим.
Така, първата ни палачинка е готова и даже не се и развали. Да, благодарение на добрата енергия в студиото. Да. Първата палачинка ни се получи. Слагай другата. Така. Слагаш олио пак, повече тук. Пръскам, за да е по-равномерно, само не и на котлона. Добре, един черпак е идеално количество за този А тук започнахме да разтопяваме 2 супени лъжици масло. После ще добавим 3 супени лъжици захар. А какво става с хляба? О, супер, ще стане още малко. Я да го въртна. Имаме ли право хляба да го отваряме или е от тези печива, които трябва да пазим? Някои хлябове е добре да се отварят, за да им излезе парата и да не останат вътре клисави. Дори по средата на печене е хубаво да се отвори, да излезе парата и пак да се... Няма проблем. Не съм чувала, но добре. Трябва ли ни... Да, не обсъдихме откъса, който видяхме. Трябва ли ни това да цедим портокала? Или ще го може и на ръка. Това видео, което гледахме преди малко, фактически това е първото ми изпълнение и бойно кръщене в операта, когато трябваше да изпълня ария от оперетата "Цигански барон" на Арсена. Да, това може да се изключи. И да карам мотор и да правя такива акробатични номера. Защо не? Аз винаги съм искала, и това благодарение на маестро Карталов се осъществи, да съчетавам акробатика с оперно пеене. Разбира се. Акробатика с оперно пеене? Ами, например, ето шпагат или челна стойка. В Рейнско злато, не знам дали помниш, че рейнските дъщери, те скачат на батут, докато пеят. Слагам 3 лъжици, супени лъжици, захар. Нормална бяла захар. В маслото. В маслото, което където настръгнахме и малко портокалова кора. Съвсем малко, като гледам. Да, може и повече. И сега изтискаш половин портокал? Не, целият портокал ще изтискам. Искаш да го изтискаме? Добре, може и с уред. Разкажи, моля ти се, за спектакъла, защото се разсейваме. И така започна и моята работа в Софийска опера, която и до ден днешен продължава. С голяма любов и страст. Само да кажем, че представленията на Шрек ще продължат през май месец. Да. Да, началото на май месец имаме спектакли, но ти до тогава имаш доста други участия. Да. Как се усещаше, докато работихте по Пърсифал? По Пърсифал, това е едно от другите ти спектакли, един от другите ти спектакли, където играеш. И той е на Вагнер, което е доста тежка материя. Да. Ако просто няма никакво сравнение между съвсем друг свят е детските спектакли, мюзикалите и оперетите, които си правила и вече. Постановката е на маестро Карталов. И там пак играеш с баща ми. Да. Дано се случи и вие да играете двамата с него. Още малко сме почти цял портокал вътре в това, нали? Да, вътре в съда. Ние всъщност тук ще спретнем един сироп за самите... И с този сироп или могат да се залеят палачинките, като ги изгънем на 3, както са кръгли, ги изгъваме на 3. Или ако пренеса този сироп тук, точно така, палачинките спокойно могат да врат, нека да станат готови и могат да врат малко да поврат в този сос, портокаловия. На триъгълниче и ги лепваме да поврат вътре. Явищи. И стават френска работа, както казваше моята баба. Ами този хляб е готов. Как се... хляба е готов вече? Добре, дай да видим сега. Ето тук ще го сложим. Да, добре е да се слага хляба, добре, може и на дърво или на някаква решетка, за да му излиза парата. Добре, искате ли да направим едно прекъсване за реклама? И после да покажем как изглежда. Айде. Ами нашия хляб вече е готов и той стана фантастичен. Хляба на Рада.
Фантастичен Да, просто. това наистина е много хубав хляб, който не е труден и всеки може да си го прави вкъщи. Аз искам веднага да си отчупя, може ли? Не, веднага искам да кажа. Трябва ли сега да го завием нещо да направим? Най-добре е да му излезе парата. Това е най-хубавото, което може да се... Не го чупете. Още не. Нека така да се каже, да отвърне малко. Вижда ли се добре? Обаче няма да спазим правилото, докато се прибираш или като вземеш топъл хляб, веднага да отчупиш и да почнеш да ядеш. Как изглежда. Разбира се. Чудо. Искам още веднъж да кажем нещата, които сложихме в този хляб. Раде? 250 грама бяло брашно, 250 грама пълнозърнесто, една чайна лъжичка сода, една чайна лъжичка сол. Да. Разбъркахме, това са ни сухите съставки. 240 мл течност. Тази течност може да бъде вода, газирана вода. Не казваме може. Пак няма да го запомня. Значи казваме как направихме този хляб. Добре. 250 грама пълнозърнесто, 250 грама бяло, лъжичка сол, лъжичка сода. Сода и 240 мл мътеница. 420. Което е прясно мляко с 2 лъжички и стискан лимон. Стоя 10 минути 420. И ние го изсипахме вътре. Разбъркахме го. Може да сложите чубрица, може да сложите ким. Може да се сложи сирене, кашкавал, пръшки. Да. Както си написала, каквото си искам. Го и го сложихме да го печем. Отгоре го намазахме с малко кисело мляко, 2 лъжички да речем. Сложихме ръжени ядки, може овесени ядки да сложите, ако искате, и малко царевично брашно за цвят. Да даде цвета. Цвят да се върнем на палачинките, предлагам. Ами да, те са готови. Сега тази също вече е готова. Сгъваме я на 3. Можеш ли докато ги сгъваш, да ни разкажеш все пак за спектакъла, за Парсифал? За Парсифал, първо, това е за мен една от най-красивите, дълбоки и величествени постановки, които се играят в Софийската опера. Тази музика е космос. Посланието на операта е изключително дълбоко. Това е катарзис на човека от дъното към Бога. Играе ли се все още? Тази година се игра. Не знам кога пак ще се играе, кога пак ще бъде в афиша на операта. Искам бързо да сменя темата. Кои са спектаклите, в които можем да те гледаме? Това са... Александра каза, че имаш още няколко неща, в които играеш. Най-вече в детските спектакли на Софийската опера. Мечо Пух, Шегобишко, Веселите мълчугани, Трите прасенца, История с Патоци, Мечо и Лиса. Това са спектакли. Вълшебната флейта. Превключвам. Да. Ти много спортуваш. Да, това е едно от хобитата ми. Всъщност щяхме да обсъждаме колоезденето. Да. Какво правите на връх Ботев с колелет? Аз и мъжа на сърцето ми, Йордан, и двамата сме много запалени колоездачи. Аз дори до тук дойдох в момента с велосипеда си. Използвам всеки миг, който е като днешния ден, нито вали, нито е студено, да се придвижвам с велосипед. Ама ходите ли по тези маршрути, които се публикуват в сайтовете? Ние сме... Ние общо взето двамата решаваме какъв ще ни бъде маршрута. Една година сме ходили от Бургас до Несебър и обратно с колелета. Ама правите ли планинско катерене? Да, ходихме до връх Ботев с колелета. Какво мислиш за хората, които необмислено, нали, не искам да се връщам към този случай, момчето с втория си баща, дето се качи и не се върнаха и тръгнали без екипировка. Според мен това са много опасни неща. И как се качвате, как тръгвате с колелото така, просто като знаете, че планината е толкова коварна наистина, и времето може да се смени просто за 10 минути? Наистина с голямо страхопочитание подхождаме към такива занимания екстремни. Преценяваме времето, в което тръгваме, екипировката, която имаме. Ние все пак това нещо го направихме през лятото, когато тук, ако искаш да ги смяната на времето не е чак толкова
неочаквана. Само да кажем какво направихме. Наредихме палачинките в тигана и ги заляхме с тази смес, която е масло изтискано на портокал. Не знам дали се вижда, не се вижда много. Слагаме ги 5-те. Добре, така както ги направихме. Ще ги помешаме. И прекръстваш се и тръгваш. Сега ги задушаваме малко така. Да. Прекръстваш се и тръгваш, пак ми е малко несериозно обаче. Имаш 3 деца и какво става? Проверявате ли времето предварително? Разбира се. Всички неща, които могат да се проверят, може да изключим котлона. Всички неща, които могат да се предвидят и проверят предварително, ги правим. Ние сме достатъчно страхливи и отговорни хора и се надявам да не ни се случи нещо фатално и неочаквано. Преди малко, когато си говорихме, ни сподели, че ти сама си направила обиците. Това често срещано ли е при теб? Често ли си правиш сама бижута и такива неща? Ами това е едно от нещата, които ме успокояват вечер. И едно от нещата, които ме успокояват в ежедневието ми, да отида до... Има такива магазини специализирани за бродерия, за такива дрънкулки части. И аз отивам, избирам си и вечер едно от нещата, които правя пред телевизора, докато си говорим или нещо обсъждаме или гледаме, е да си правя обици, защото пък аз много обичам да нося обици. А кога ти остава време да правиш хляб? Винаги има време за хляб. По колко правиш? Ти да ми отговори, аз те питам. Вадим ли ги? Аз само искам да я обърна тази, че виждам, че не се напоява те толкова могат много. да си се вадят. Добре, искате ли да опитаме хляба? Искам. Дайте да опитаме хляба и да ни кажеш какво ти предстои в близкия месец февруари, какво ти предстои през март. Ето искам от този през март аз ще продължа с своето ежедневие в семейството и в работата си. Браво, Раде. Предстоят ми, я да видя какво е станало, спектакли. Да, мисля, че се е получило. Но ще видите, че и утре този хляб ще бъде мек. Мога да ти гарантирам, че до утре няма да остане от този хляб. Честно казано, аз бих сложила вътре и чубрица, и черен пипер. Да. Но аз исках да направя горе-долу изчистен вид на хляба, за да може всеки какво да каза, си че го можем да сложим вътре? Може малко сиренце, може този малко хляб пешкава. Е много хубав с зелен лук. Ако вътре се нареже зелен лук. Пресен зелен лук? Да. Ти каза, да го задушаваме ли предварително в мазнина? Не. И пръшки? И пръшки могат да сложат. И бекон може да се сложи. Всичко може. Мисля, че такава лесна содена питка. Хляба може само с супичка, с салатка, нещо. Може и само хляб с маслини. А на палачинките няма нужда да ги гарнираме с нищо повече. Той сос е достатъчно... Да, те са достатъчно овкусени. Ти каза, че тези палачинки дори не си ги пробвала никога. Да, сега за първи път ги направих. Откъде защото рецептата е много точна. Това ли е всъщност най-важното на рецептите? Да, рецептата да е точна. Попадала съм на рецепти в Google, които не са точни. И това, че не се е получило... Много хора казват, че не си издават точните рецепти, за да може да ти ги поканиш тях, нарочно. Това което го намирам не знам какъв е смисъла. Дребнавост, разбира се. Не го разбирам това. Искате ли да направим и последната палачинка? Само сложи малко мазнинка. Тя тъкмо мазнинката ще мирише на портокала. Да. Още една палачинка за финал. Е толкова свързан с Франция. Кой е казал, че не, защото това е френска рецепта. Той не е свързан с Франция. Идеята е, че портокала правят. Добре, ако искате, може да включим котлона, ако не да оставим да се провали. Тази палачинка последна. На хората първата им се проваля, на нас последната. Последната, да. Добре, сега, тъй като Раде, благодарим ти много, това е просто страхотно, което приготви. Сега ще го опитаме всички колеги от екипа. Сандра ще ни разкаже сега за един репортаж, който направи миналата седмица. Той за какво се отнася? Това е един много интересен репортаж. Една моя приятелка Катя, тя известно време работеше за много голяма корпорация, но самата тя не се усещаше толкова добре там и заради детето си, тя ще разкаже по-подробно в репортажа, остави голямата корпорация и започна частен бизнес, който толкова хубаво го разви, че достигна това ниво, което реално беше достигнала в... Ама е нещо, което се работи вкъщи ли? Не, ще видиш.
Ще видиш. Много по-интересно е и според мен се заслужава да видят хората и да повярват в това, че дори и на малко по-напреднала възраст, човек може да се преквалифицира, да се промени и да открие себе си по малко по-различен начин. Колко е голямо детето ви? Ами той мисля, че вече на 6. 6 години? Да. Тоест тя развива този бизнес вече 5 или 6 Толкова, години? да. Сама? Да. В България? Разбира се, около себе си има много важни хора, които й помагат. Това си говорим, нали, че разбира се и самата хората, които те обкръжават, те също са много важни. И даже малко засягаме и темата за нестинарството, което много интересна история има тя за него. Добре, ще видим, но нека ако искате да опитаме палачинките. Сега преди да изпратим Рада. Аз съм запленена от хляба. Хляба е направо забележителен. И как колеги, не се притеснявайте, ще остане и за вас. Да, и Наталка, благодаря ти. Ами, ето ти на теб една. Заповядай. О, мерси, я да опитам. И аз не съм ги опитвала палачинките. Още малко може би. Ама е интересно, че ги правиш, че за първи път ги правиш. Това е, котлона е само да ви кажа, че е много слаб. И не я пипайте, докато не стане. Ето. Идеално. Идеалка. Почти. Добре, ето аз нарязах тези палачинки. Много ти благодаря, искаме пак да дойдеш. Аз ви благодаря. Так му се наканих да вляза в Сатурнова дупка поне за 3 дни и ти ме извади. Няма за кога, Гери, съжалявам. Еми, то свърши. Как не се сетих? Хората толкова оправдания, толкова неща оправдават с тази Сатурнова дупка и на мен тази година не ми остана време да вляза в нея. А мислиш ли, че наистина е така? Аз преди години си влизах и си излизах след 28, даже малко по-късно. Айде, опитайте вие. Много добре. Няма ли да опиташ? Чакам да видя вие да опитате. Аз ще си хапна малко, ще пробвам, не мога да пропусна. Много добре. Вкусни са. Направо са страхотни според мен. Искам да пробвате тези палачинки. Малко масло. Много добре. Значи 3 лъжици масло, в които изтискахме половин портокал и ги задушихме обаче тъй както са в тигана. Така. Фантастични. Ние правим едно... Правим ли прекъсване или казваме палачинките? Как много набързо, само ще кажа. 2 яйца, 1/3 чайна чаша мляко, 1/3 чайна чаша вода, 2 супени лъжици разтопено масло. След това добавяме 1/2 чайна чаша брашно и щипка сол. После за сосът правим палачинки. Този сос го правим от 2 супени лъжици масло, 3 супени лъжици захар, добавяме 1/3 чайна чаша портокалов сок и кората и ако искаме можем да сложим и ликьор. Добре, ние сега ще си доедем хляба и палачинките. Правим едно кратко прекъсване за реклама, след което ще ви срещнем с героинята на Сандра от последния репортаж, която се казва как, Сандра? Катя. Катя. Гледайте.